Ако се замислите, няма как да преминете през цяла тренировка и да не се изпотите. Или може би има. Този въпрос ми беше зададен от един от участниците в групата от предизвикателството. Преминах през тренировката, но не се изпотих. Така ли трябва да бъде? Това беше неговия въпрос. Казах му нещо, което ще споделя с вас на края на това видео. Но сега искам да ви дам три критерия, според които можете да сте сигурни, че тренирате достатъчно ефективно, за да добавите нови мускули. Защото според мен хората не дотренират, а не че тренират плекарено много. Първо, това е прогресивното натоварване. Но ще ви предложа нов ъгъл, от който да го погледнете. Преди да започна да се озовавам покрай Power Rifter, си мислех, че тренирам тежко, но реално съм тренирал с едно поне 30% по-леко от това, което е било възможно. Да кажем, че съм клякал с 100-120 кг, докато след това правях десетки на 150 кг. Искам да кажа, че не знаем колко можем без реално да подложим нашите ограничения на тест. Затова мнозина да прогресират прогресивно, но когато стигнат до 90-100 кг, изпират да го правят. Защото си мислят, че е достатъчно тежко, ще се контузят. Просто рядко някой залите прави повече и е най-малкото нормално да си мислим, че това е нормалното. Но ако отидете в зала по штанги, олимпийски штанги, ще видите хлапета на по 13 години, които да работят с 120 кг на преден клек, без да се замислят. И за това вие си прогресирайте с малки стъпки, но гледайте и голямата картина. Къде се намирате? Да не се окаже, че се подготвяте за битка, която вече се състои и то в друг град. Бъдете сигурни, че се целите поне в средата, по силовата скала на дарените движения за вашата възрастова група. Уебсайт, къде да го направите, ще оставя отдолу в описанието под това видео. Второ, това е как да четете за дадена програма, като 3 по 10 повторения, например. Много често ми се случва, давам програма на някой и той ще попита, ама 3 серии по 8 повторения с колко? С колко да тренирам? 3 по 8 казва, че се целим в 8 повторения. Нито повече, нито по-малко. Ако направим по-малко, ще намалим тежестта. А ако направим повече, ще добавим още тежест. С други думи, 3 по 8 не спестява много приказки за проценти за интензивност и една камара други теории. Ако имате 3 по 8 до отказ, показва, че отказ трябва да се достигне на 8 повторения, а не на 5. Както казват на борсата, Trend is your friend или тренда е твой приятел. И тук е така, по-силни ли ставаме или по-слаби? Това е важно. Тренда е важен. Ставаме ли по-силни на същото упражнение в зададената рамка? 3 по 8 или 5 по 5 ни казва всичко, което трябва да знаем, и няма нужда да осложняваме нещата. И трето, но не и е по важност няма значение колко дълго вървите, ако не вървите в правилната посока. В смисъл, ако не усещате мускула, който тренирате, няма значение колко се напълвате. Вие тренирате нещо друго. Овлечени от това да не изглеждаме, малки и слаби начинаещи в очите на другите, често и залата се мятаме на тежести, които не са ни Лично аз, всеки път, когато изчистя формата и калибрирам отново тежестите, се налага да ги намаля. Случвало ми се е поне 100 пъти за последните 30 години. И всеки път след това Прогресирам. Защото с тежестта трябва да се работи, а не само да се придвижва от точка А до точка Б, както е в пауърлифтинга. Културизмът мускула работи с тежестта през целия обхват на движението. Затова първите две точки може да не са верни, ако не спазвате това условие, особено, когато става дума за хипертрофия като цел, върху която се фокусираме. В началото на видеото ви казах, че ще ви разкажа какво отговорих на Пича от предизвикателството, който ме попита дали е нормално, че е преминал през цялата тренировка и не се е изпотил. Отговорих му, че всяка тренировка може да те изпоти или може да не те изпоти. Зависи каква част от нея прекарваш с гримаса изкривена от болка и страдание и каква част от нея комфортно преминаваме от упражнение на упражнение, като лицето ни е спокойно, като че ли току-що сме станали от сън. При финалните и най-ефективни повторения, лицето трябва да има страдания. Трябва да показва страдания. Това е. А дали ще се изпотите или не, зависи от климата на който живеете, температурата в залата, нивото на хидратация, дължината на сериите, дължината на почивките и дизайна на цялата програма. Плюс, потта не винаги е знак на добра работа. Това е знак, че тялото се терморегулира в съответната среда и условия. Тук във Вегас, например, силовата тренировка много трудно ще ме изпочи. Но на интервали на супер, на три серии, и тук мога да плуна във вода. Особено ако съм взел някой фетбърна преди това. Докато в България, заради влажността на въздуха, е много, много по-лесно там съм плувнал в пот, дори без да тренирам. И за това не бих определил ефективността на тренировката според количеството отделена пот, а по-скоро от нивото на приложена интензивност. Разбира се, в началото човек няма този капацитет да работи на тази интензивност. Но с времето, с ориентирите по пътя, за които говорихме в това видео, човек няма къде да ходи. Освен напред. Затова, бъдете търпеливи, тренирайте и резултатите няма да закъснеят. И сега вече знаете, прогресирането има значение само извън моментните ви граници и отвъд тях, а не до там, където ви е комфортно. Той спирам. Вижте силовите стандарти за да се ориентирате. Научихме също как да четем зададена програма. Без значение дали ще бъде 3 по 8 или 5 по 5. Цялата информация е вътре, с която трябва да тренирате. Дали да добавете или да отнемате. И накрая, колко е важна посоката? Ако само товарите, но не усещате с кои мускули работите, няма да направите голям прогрес в хипертрофия. И най-вероятно ще трябва да намалите теглото на штангата. И така, бъдете здрави, тренирайте търпеливо и резултатите няма да закъснеят. Обещавам ви! Винаги съм на среща, ако имате нужда от помощ, а линкове за това как може да ме намерите, ще намерите в описанието отдолу под това видео. С това ви пожелавам спокоен остатък от деня и успешна седмица. А аз ще ви видя отново тук следващата неделя по същото време. Чао!